Здравейте! Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. На 1 март ви пожелаваме да сте здрави и да имате много хубави емоции. Честите Баба Марта на всички наши зрители. В предаването днес, в първата част на предаването, ще ни гостува ректорът на Тракийския университет, доцент Добри Ярков. А във втората част ще говорим с Мариана Пенчева, директор на Средно училище Максим Горки. Така че останете с нас, събеседниците са интересни. Предаването продължава до 10. Иначе в началото няколко кратки новини. Душо Гавазов спечели изборите за кмет на община Мъглиж. Същевременно днес с пълна сила продължава регистрацията на листите в районната избирателна комисия. Утре крайния срок за това и 3 дни до началото на предизборната кампания. Междувременно животът си продължава и ние се насочваме към основни акценти от регионалните и от националните теми. В Стара Загора днес заработва първата в България ветеринарно-медицинска болница. Това е един от поводите да поканим ректора на университета. Здравейте! Здравейте! Честита Баба Марта на вашите зрители, на вас! Благодарим ви, на вас също здраве и успехи. Благодарим. В нелекото ви занимание и на ректор, и на учен. Започваме темата с ветеринарно-медицинската болница и да кажем всъщност защо се твърди и защо казвате, че тя е единствената в България. Тя наистина е единствена в България и не само в България, но и в тая част на Европа. И всичко започна с промените в Закона за ветеринарно-медицинската дейност през месец май 2020 година, където беше записано, че има вече нова структура – университетска ветеринарна болница. Тази университетска ветеринарна болница има капацитет по-голям от всяка друга ветеринарно-медицинска клиника в България, независимо на какво ниво е. И досега ние имахме ветеринарно-медицински клиники, които извършваха диагностична, лечебна и учебна дейност. Какво ще бъде по-различно? Всъщност, вие обединявате тези клиники, които познаваме до сега, или внасяте и някакъв нов елемент в тази структура? Тази болница се създава на базата на съществуващите ветеринарно-медицински клиники, но има и много нови структури, които са така в... задоволяват нуждите на пазара, бих казал. Тази нова болница ще има клиники дребни животни, клиники продуктивни животни, клиника коне, ще има към нея лабораторен център, телемедицина със спешна ветеринарна медицина и обслужването ще бъде 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. Това е нещо ново, което е много важно в няколко направления. Това е изискване на Европейската акредитационна комисия по ветеринарна медицина. Първо, нашите клиенти и пациенти ще имат възможност да бъдат обслужвани денонощно, защото за заболяванията няма час в денонощието и ден, почивен или не. От друга страна, това действа е много възпитателно на студентите. Това го видях в моите посещения миналата година в Германия, в Хановер, в Хамбург, в Кил, Гисен, Лайпциг. Там студентите дежурят и през нощта, и в почивните дни. Това е възпитателно, защото когато започнат своята работа като практикуващи ветеринарни лекари, те трябва да знаят, че работното време не е от 8 до 5, а то е денонощно. И те трябва да бъдат на разположение денонощно на своите клиенти и пациенти. Всъщност и до сега клиниките в Тракийския университет и особено тези за дребни животни бяха много популярни сред гражданите не само на Стара Загора, но и въобще на Южна България. Имам и лични впечатления за това, че престижът е висок там, което означава, че всъщност нещата от тук нататък се разширяват и за, включително и за диви животни, може би се отнасят тези нови, да кажем, клиники. Казахте 24 часа. Това означава, че има дежурен кабинет постоянно. Работи ли вече? От кога работи? От днеска почва да работи денонощно. Нещата много бързо се развиват. На 24 февруари, само преди няколко дена, Академичният съвет гласува с пълно болшинство правилника за устройство и дейност на ветеринарната болница. И днес ние стартираме
с първите назначения, значи 10 нови ветеринарни лекари ще бъдат назначени специално да покриват денонощното обслужване и спешния кабинет. Освен това ще има и подвижни ветеринарни услуги. Това са подвижна амбулатория и лаборатория, които ще посещават фермите за продуктивни животни. Това е новото фактически. Ще има и телеветеринарна медицина, която ще стартира скоро. Какво представлява това? Това е така много популярно, специално в денталната медицина на Запад, особено по COVID. Това е поставена диагноза от разстояние. Когато професора стои в кабинета и на своя лаптоп вижда признаците на животното, или ординатора, или студента, или лекара е на място, и на базата на клиничните признаци професора поставя диагнозата и назначава лечението. Всъщност и в хуманната медицина вече влезе в... Влиза и там, но ние искаме да бъдем новатори в това начинание и това ще го въведем много скоро. Още не сте го въвели? Да, но плануваме. Какво следващи е необходимо месец за това? Очевидно и техника също? Необходима е техника. Аз искам да отговоря на вашия въпрос, че са били популярни клиниките. Наистина, нивото на нашите преподаватели е с изключително висока експертиза. И вярвам, че те ще могат да поставят диагнози от разстояние. И да назначават лечение. И тук наистина идват тежки случаи, но тая болница, другата мисия, която има, е да повиши практическата подготовка на студентите по ветеринарна медицина. Вие нали разбирате, че ще се увеличи пациентопотока и през нощта, и през почивните дни. Това са повече случаи, повече практически обучение на студентите и когато те завършат, да бъдат готови да започнат работа. Каква част от студентите всъщност ще бъдат ангажирани в болницата и как точно се уреждат? Няма част. Всички студенти ще бъдат ангажирани, да. Всички студенти ще бъдат ангажирани да дават и денонощни дежурства, и да работят в почивните дни, и да помагат на стационарите да обгрижват животните, които са в болнична обстановка. А заради извънредната ситуация и мерките за срещу COVID, има ли някакви ограничения в момента? Вие учите онлайн все още, нали? В момента сме на хибридна форма на обучение. Стриктно изпълняваме разпорежданията на министъра на здравеопазването. Някои упражнения, практически упражнения, които не е възможно да се проведат онлайн, се провеждат присъствено, при спазване на всички мерки за сигурност, за биосигурност. А лекциите и тия практически упражнения, които могат да се водят теоретично, се провеждат онлайн. Хибридна форма е. Да, в смисъл на това, че казахте, че всички студенти ще бъдат ангажирани в болницата, това не ги касае тях, защото се води практическо упражнение, нали така? Разбира се. Да. Те са по малки групи, по няколко човека в различни клиники. Как всъщност са разпределени функциите в тази болница? Казахте, че сте приели правилник на Академичен съвет за дейността на болницата. Има управител, съответно ръководство и... Ами ще има. А, още не днеска ще има управител на болницата, има управително тяло, управителен съвет и има вече началници на клиники, както е в хуманната болница. Началник клиника дребни животни, продуктивни животни. Колко са клиниките коне общо? Ами клиниките общо са 5, но вътре са включени няколко диагностични центъра. Това е диагностичен център по патоанатомия, включително и по патохистология. Това е лабораторния комплекс, който ще работи включително и 24 часа в денонощието. Това са отделенията за образна диагностика, компютърния томограф, ехографи, рентгени. Ще има кабинет по дентална медицина, кабинет по офталмология, репродуктивен център, включително и аптека. И със спешния център, който ви казах, към тази болница ще има и център за следдипломно обучение и квалификация. Всъщност целият цикъл. Идеята е тази болница да стане център за повишаване на квалификацията и специализация на практикуващи ветеринарни лекари. Какъв е достъпът на пациентите сега до болницата? Какви правила трябва да се спазват? Кой има достъп? Как се случва? Достъпа ние отделяме с паркоместа, слагаме указателни табели, защото очакваме, че ще се увеличи значително пациентопотока към новата структура
фактически. Това е нова структура, университетска ветеринарна болница. Осигуряваме паркоместа специално за нашите клиенти и сме поканили една немска компания да проектира фактически чакалнята, където трябва да бъде. Сега в момента това е на открито и не е много комфортно за тия, които чакат, особено когато времето не е добро, вали, студено е, духа вятър. Така че, когато завършим и инфраструктурата на тая болница с малки подобрения, тогава ще направим официално откриване фактически на университетската ветеринарна болница, но тя отнеска за работа. Но тя работи вече. Да. Да, отнес. С предварително записване ли става? Как точно да знаят хората, които ни гледат? В някои клиники става с предварително записване. Защото, примерно по хирургия, операциите са планове. Да. Няма как да дойде да се сформират. Сформират се екипи. Разбира се, има и спешни случаи. Примерно при конете трябва спешно да се сформира екип и да се започне операцията. Но има и приемна, има и спешен център, който ще приема пациенти по всяко време. Без записване. Даже плануваме да има избор на лекар. Както в хуманната медицина. Както в хуманната медицина, да. Казахте, че сте назначили 10 нови лекари или общо специалисти в тази бройка? Лекари. Общо 10 нови лекари. Какви са те? Очевидно са ваши възпитаници, но млади хора ли са? Ами, възпитаници, интересът е много голям. Между другото, млади хора са, ще бъде осигурено достойно заплащане, прилично. И има доста кандидати, между другото, сигурно, за тия позиции. Тези хора ще бъдат изпратени в чужбина. При моите посещения в Германия отворихме много врати, създадахме много мостове, обаче тая пандемична обстановка ни спря наши млади колеги да пътуват на специализация. И то на средносрочни и дългосрочни специализации. 3 месеца, 6 месеца, 1 година, 2 години да могат да попият опита на германските колеги. Значи ние се обърнахме към Германия, защото преди близо 100 години професор Курт Краузе от Гисен е един от създателите на ветеринарната медицина в България, на ветеринарно-медицинското образование в България. И те са лидери в Европа с така много високо ниво на експертиза, специално Хановер, Гисен, Лайпциг. Залагате на немската школа. Ветеринарни клиники залагаме на немската школа. Да. Кога ще могат да пътуват? Тя фактически е създала ветеринарно-медицинското образование в България. Кога казвате, ще могат да се специализират и да пътуват? Ами плануваме още месец март първия лекар да бъде изпратен в Лайпциг. Да. Да, да. Нещата са договорени. Просто пандемичната обстановка ни спря. И въпреки всичко ще пътува, да, както? Ще пътува, да. За дългосрочна специализация или? Средносрочна. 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 Като си говорим всичко това, съвсем логичния въпрос е колко ви струва това? Цялата тази структура нова, както казахте, откъде намерихте финансиране, защото това е много мащабен проект. Значи, проектът е мащабен, но Тракийския университет стои стабилно, финансово, така на общия фонд на висшите училища в България. Въпреки, че през миналата година от 1 юли увеличихме заплатите с 20%, тази година изпълнихме постановлението на Министерския съвет, минималната заплата на асистент стана 1300 лева, още едно увеличение има. От 1 юли заплатата беше 1000 лева, направихме 1000 лева на асистент, сега е 1300, за начинаеш асистент. И въпреки това мога да ви кажа, че Тракийския университет стои стабилно финансово, не е помръднал. Как успявате? Ами, не е място тук да ви кажа как успяваме, но успяваме с прецизно така проследяване на разходите, пестеливо разходване на средствата и споделяне на ресурси вътре в университета, между факултетите, между катедрите в един факултет. И така. Да, питам ви, защото на фона на всички останали стагнации, които виждаме финансови, е интересно, че се осигуряват, предполагам, и с времена техника оборудвана тази болница, която струва пари за това. Ще продължиме. Ще продължим да оборудвате. Да, техника. Още повече, ще казахте, инфраструктурно имате да осигурявате приемна, както казахте. Осигурили сме финансов ресурс за тази инфраструктура, която предстои да се ремонтира. Да.
Ние търсим и външно финансиране от проекти, европейски, национални. И само за миналата година сме успели да привлечем близо 30 милиона. Средства около 24-5 милиона за научна и образователна дейност. Това са допълнителни средства, извън бюджетните разходи, които ни осигурява държавата. Една част и други са от собствени приходи, но сме осигурили от проекти близо 30 милиона лева, като 6 милиона от тях са за твърди инвестиции. Т.е. за подобряване на образователната инфраструктура. Добре, поглед към още една тема, която предизвика вниманието към университета и тя е свързана с решението на правителството да одобри откриването на Институт за устойчив преход и развитие. Какво представлява този Институт за устойчив преход и развитие? Ами, февруари месец се оказа, че е много така добър и пълен за Тракийския университет. На 17 февруари Министерския съвет одобри, т.е. прие постановление номер 14 за създаването на университет за устойчив преход и развитие към Тракийския университет по искане на ректора на Тракийския университет. Ваше искане. Този институт не е обикновен научно-следователски институт. Той е хибриден институт, в който участват синдикати, работодатели, община, още два университета, Минно-геоложки и Технически университет, с много високо ниво на експертиза в техните дейности. Но този институт е създаден именно в Тракийския университет. Това означава, че държавата ни се довери и следващите години ние ще изпълняваме национални и регионални задачи. Задачи, поставени от държавата. За да може тая трансформация на стопанския модел в Стара Загора, областта, която засяга Сливен, Ямбол, Хасково, Кюстендил, Перник, този институт да може да помогне с научно-развойна дейност, научно-приложна дейност и с проектна дейност, така че целесъобразно да се използват ресурсите от Европейския съюз и прехода да бъде социален. Тоест, да не се загубят там хората, които работят работните места и да получават достойни доходи. Не по-низки от тия, които са получавали, работейки в Мини-Марица изток. Това е всъщност част от зелената сделка. Това са средствата, които са отпуснати на България. Част от тях ще дойдат за този институт. Така е, правилно ли разбирам? Ами, ние ще участваме в проекти, защото издръжката на този институт ще бъде от държавния бюджет и от собствени приходи, разбира се, и проектна дейност. Няма да бъдат средства за института. Средства ще бъдат, института ще помага тези средства да се използват целесъобразно за диверсификация на икономиката в района на Мини-Марица изток. Да се примени към, защото това нещо ще остане енергийно сърце на България. Тук две мнения няма. Но нашата идея там да се произвежда и храна от рекултивираните територии и то на принципа на къси вериги, органик производство, биопроизводство и да върнем биоразнообразието. Така че този институт има много сериозна мисия, много сериозни задачи, социално, освен социално-економически, т.е. и научно-развойни и предложни, почти във всички сектори, включително и дигитализацията. Всъщност, безспорно е, че има много важни задачи. То задачи свързани с научно обосноваване на идеята за преход. Въпросът е в каква посока. Вие казахте в областта на биоземеделието, но има ли такъв разчет, примерно, какво трябва да се случи с този терен и въобще с този комплекс, така че това, което предложите, да има същата икономическа стойност, каквато е имал до сега енергийния комплекс? Нашето виждане е, че подходът трябва да бъде интегриран. Не може там да се работи на парче и това е именно мисията на този институт и зато и той е създаден с такъв широк в партньорство, в толкова много структури и организации с национално значение. И именно този институт е призван да разработи такива технологии, които са нисковъглеродни, кръгова икономика, биоекономика. Това ще бъдат нашите прицелни точки, високотехнологични производства с висока придадена стойност, които да осигуряват достойни приходи и доходи на работещите в тях. Нашия университет може да се включи със своята много разнообразна експертиза, защото той е мултидисциплинарен, ако се наложи квалификация, преквалификация на някои от работещите в мините, които да поемат от съответна така посока. Но ако
говорим за източниците на енергия, това е един дълъг процес, преход. Ние ползваме опита на Англия, Германия, които са вече направили тая диверсификация и са минали от високовъглеродна към нисковъглеродна економика в област Хъмбър, Англия, и в Саксония, в Германия, където този процес е продължил от 25 до 30 години. Сега ние сме призвани това нещо да го направим в по-кратки срокове, защото през последните години не е така активно работено в тая посока и сега до 5-10 години тая трансформация на стопанския модел от високовъглеродни производства към нисковъглеродни, да се щади околната среда, трябва да стане в много по-кратки срокове, много по-бързо. Колко време имате? Но имайте предвид, че преди 25-30 години технологичните възможности са били едни, сега са съвсем други. Аз не искам да навлизам в полето на енергийните експерти, но само ще ви кажа, че се търсят най-модерни начини за производство на електроенергия, зелена енергия, изцяло енергията да бъде зелена, която се произвежда в мините, и другата писта, която ние фактически инициирахме, това е да се произвежда висококачествена храна, каквото е било преди години, да се използва максимално. И това е едно съчетание на производство на храна и енергетика, се нарича агроенергетика. Това предлагате като цяло, като философия на този район. Да. Колко време имате това да го приложите от научните лаборатории да влезе в практика? Ние нямаме лимит от време, ние започваме... нямате време. Нямаме време, започваме от днеска. Но искам да ви споделя, че този институт има така един широк периметър напред в годините да работи, поне до 2050 година. И то да работи активно в трансформацията на целия модел. Каква конкретна... Извинявам се, ние ще създаваме модели и пилотни проекти тук, които ще бъдат устойчиви и могат да се използват в цялата страна, не само в мините. Тук говорим за прецизно земеделие, за дигитализация на процесите в аграрния сектор. Затова и вече имаме и осигурен финансов ресурс, национална научна програма, интелигентно животновътство, с финансиране 4,5 милиона. Ние сме лидери, ние сме водещи в тая посока. За въвеждане на роботизирани и автоматизирани системи на отделните процеси в животновътството. Участваме с нашата експертиза в програмата Интелигентно растениевътство. Също за 4,5 милиона финансов ресурс е финансирана. Така че ние работим по всички направления, се подготвяме. Вече цяла година за стартиране на работата. И стартираме още следващите месеци. Това всъщност е юридическата форма, която ви е дало правителството вече. Да съществува тази структура, за която се подготвяте цяла година. Кой оглавява този институт и кои са учените от Тракийския университет? Управителен съвет, който се състои от 10 члена. Това са тримата ректори на университет, Тракийския университет, Техническия университет София, Минно-геоложкия университет София. Това са представител на общината. Лично господин Живко Тодоров ще бъде в управителния съвет. Това са представителите на национално представените синдикални организации. КНСБ, лично господин Пламен Димитров, член на управителния съвет. Те вече са номинирани. Господин Загоров, главен секретар на Подкрепа. Двама представители на работодателите. Значи много високо ниво е на представителство. Господин Радосвет Радев от Стопанската камара. Един член на управителния съвет, господин Радев от индустриалния капитал. Другата работодателска организация. Е представени двама представители на експерти независими. Един е назначен от министъра на образованието. Това е господин Юлиан Попов, бив служебен министър на екологията, и един експерт с европейско и... Енергиен експерт. И още един енергиен експерт, който е назначен от министъра на енергетиката. И той е назначен вече, така че утре ни е първият управителен съвет, на който ще бъде избран председател на управителния съвет. И този управителен съвет ще предложи фактическа кандидатурата на изпълнителен директор, който ще бъде назначен в следващите седмици.
но този институт е в управление на Тракийския университет, да, както юридически, така и финансово. Има ли вече, ясни ли са предложенията за изпълнителен директор? Не са ясни, работим по въпроса. Утре ще станат ясни. Утре няма да станат ясни, утре ще стане ясен председателя. На управителния съвет. Изпълнителен директор по-късно. И кой ще бъде изпълнителен директор. Но трябва да е човек, който е еднакво отдалечен и от енергийния бизнес, и от синдикалните организации, и от работодателите. Така че... Възможно ли да е човек от научните среди? Възможно е. Да. А от научните среди, кои са ангажираните представители на академичния свят? Ами някъде около 650 човека. Добре. Целият наличен състав, да, научен състав на Тракийския университет ще бъде ангажиран в 7-те области, където ще работи университета. Това са икономически анализи и проекти, това са минно дело и геология. Там се включва вашия партньор. Това са енергийни системи, енергийни системи, електромобили, нови индустриални технологии, дигитализация. Изобщо във всички области, всички факултети ще бъдат включени в този институт като научни разработки. Но ще работи основно на проектния принцип. Няма да има назначени работни, такива научни работници, да, които се получават заплати, ще работи на принципа на проектната дейност. Когато има проект по определена писта или сектор, сформираме колектива, който ще бъде интердисциплинарен и ще бъдат ангажирани както ветеринарно-медицинския и аграрния факултет, така и стопанския факултет, медицинския, педагогическия, за квалификацията и преквалификацията на кадрите, факултета по техника и технологии, медицинския колеж с неговата експертиза по рехабилитация. Всичките ви научни структури, да, и академични. Абсолютно всички научни структури ще бъдат включени в дейността на института. Добре, ще очакваме новини от там. Кога всъщност, освен утрешното събитие, кога следващите прояви можем да чакаме? Ами следващата голяма проява ще бъде края на месец март, когато ще проведем една работна среща с колегите от Германия, където ще участва министър Томас Шмидт, министър на регионалното развитие на Саксония, областният управител на Лайпциг, колеги професори от университета в Лайпциг, Стопанската камара в Лайпциг, от България ще участваме института, нашия новия институт, университетите също, които са наши партньори, минно-геологския, техническия, ще бъде поканен със своята експертиза и председателя на Селскостопанска академия, професор Мартин Банов, който е един от най-добрите специалисти по рекултивацията в България. Ще бъдат поканени синдикалните организации да участват на най-високо ниво, работодателски организации, така че ще бъде един много сериозен форум. Днес ми фактически утре ще планираме нашите действия до края на годината, какви ще бъдат, но ще бъде много активна програмата на този институт в следващите дни, защото искаме да почерпим от опита на други страни, които вече са финализирали този процес на диверсификация, са затворили своите производства високовъглеродни, т.е. топлоелектрическите централи, вече са минали на други източници на горива и това е най-доброто, че вече този път е минат и ние можем да се възползваме. Ние вече направихме такъв семинар под ръководството на английския посланник, господин Робсън. Запознахме се с опита на област Хъмбър в Англия, където е била втората по големина топлоелектрическа централа на въглища Дракс. И сега в момента това е най-развитата индустриална зона в Европа. Чудесно, като има неща, които вече са направени, хубаво е да ги вземем и да ги прилагаме. Какво от Англия ползвате, от Германия или ще търсите някакъв... Ще търсиме. От Чехия, Полша. Да. Добре, работата те първо предстои, разбирам, на този институт. Да, да, да. Ще търсим, ще чакаме новини всъщност. Той сега стартира. Събитие. Да, утре, щом казвате, че утре ще се избере председател на управителния съвет. Новините предстоят. Между всичко това, което ви се случва през март месец, обаче има и още едно събитие. Това е кандидатстудентската кампания стартира и приема на документи от 1 марта, ако не се лъжа, за предварителните изпити. Как съчетавате тази кампания? Ами това е номер едно приоритет. Приоритет. Ние стъпваме на много здрава основа обаче, защото през 2020 година
успяхме да запълним 100% от държавната поръчка и приехме още 40% допълнително платено обучение. И Тракийския университет е един от малкото университети, които успя да запълни 100% от държавната поръчка. Така че тая година сме оптимисти. Няма как да водим кандидатстванска кампания на живо, както ние си представяхме, както беше преди. Основно стартираме онлайн рекламни дейности. Ще започнем с предварителни кандидат-студентски изпити. Всички кандидат-студентски изпити в Тракийския университет, предварителни и редовни, ще бъдат онлайн. Няма да има присъствени онлайн изпити. И опитът ни миналата година показа, че резултатите ни са по-лоши. Много мотивирани студенти. Даже бих казал, почти всички, които се записаха в Тракийския университет, са високо мотивирани. И резултатите са на лице още от първия семестър. И вярвам, че с всички тия активности, които Тракийския университет прави, интереса на кандидат студентите ще бъде засилен, защото ние от тук нататък работим основно по повишаване на тяхната практическа подготовка. Така че, когато те завършат, зависимо от кой факултет и каква специалност, те да бъдат готови на следващия ден да започнат работа. Добре, така да приключим този разговор. Успех в начинанията. Благодаря ви за участието. Благодаря ви и аз и сме отворени. Доцент Добри Ярков, ректор на Тракийския университет, ни гостува в предаването Сутрин с нас. Рекламите сега.